Слънчев ден са, Иванчо и баща му такива си копаят в градината и по едно време до тях спира една извънземна чиния. Тия изтръпнали нашите, от нея слиза една мацка извънземна, ама уникална, разбирате ли. И как си копат и тя отишла при тях и вика: вижте, са, ние сме извънземни, искаме да видим как живеете на земята. Какво правите в градината? Еми копаме. Това устройство какво е? Иванчо веднага: това е лопата. И това сега почнала да разпитва. Това какво е? Иванчо вика: домати, това краставици. Обаче сега Иванчо и баща му се поотпуснали. Вече решили те да разпитат. И Иванчо такъв и вика: добре бе, вие на вашата планета как правите деца, бе? И тя вика: много лесно. Извадил един компютър и вика: гледай са, пише един код на компютъра, натискам Enter, бам, и отдесно излиза мъжко. Пише друг код, бам, Enter, и отлево излиза женско. А вие как правите деца тук, бе? И Иванчо и казал: ела да влезнем в извънземната чиния и ще ти покажа. Качили се в чинията, Иванчо направо и обърнал хастара. Цялата чиния се клати, направо че изпадат пергелите. Обаче по едно време баща му гледа как Иванчо слиза от нея и търчи към градината и вика: помощ! То вика: какво стана, бе? Абе, вика: тай иска ми открадне компютъра и го занесе на нейната планета.